Пристигам в Дакар, един невероятен, красив африкански град, столицата на Сенегал, който като всеки голям африкански град може да бъде малко опасничък по тъмно време, затова моите домакини са ме инструктирали, ако излизам да се разхождам, да си взема такси, за да се върна в хотела. И мен, разбира се, когато някой ми каже да направя нещо, аз правя точно обратното, вероятно и затова много често не се намира застрахователна компания за мен. Аз реших да направя обратното нещо и да се прибера като местен човек, а не като някакъв скучен турист. И как се прибира местният човек в Дакар? Просто се качва на маршрутка. Има два вида маршрутки. Едните се казват няганя, а другите се казват кар рапид. Кар рапид, в превод от френски, е бърза кола. Няганя нямам превод на това местно наречие. Няганя са по-големи и по-нови сравнително, бели микробуси, които са от 80-те години. Кар рапид са по-малки, нищо, че събират повече хора. Над 40-50 човека могат да се накачурат на това нещо, но те са от 60-те години. Абсолютно изкорубени, обаче се движат по някаква странна воля и са пълни с различни, шарени са обикновено с жълто и синьо, имат надписи, пискюли по тях, икони на някакви местни светци, суфи техни и, разбира се, най-често един надпис, който изчерпателно казва едно: Бог да ни пази, защото няма застрахователна компания, която да ни опази в този случай, освен ако Господ не ни опази, кой друг. Тези маршрутки обикновено не спират, тъй като трябва бързо да превозват пътници и те само леко намаляват и пътниците се качват и слизат в движение. Има така наречените стюарди, макар че това е много претенциозно. Сега си давам сметка. Това са едни момчета, които висят отстрани в движение, фанати за някакви заварени допълнително винкели, които махат с ръка и показват някаква въображаема посока, в която тая маршрутка се движи и съответно прибират парите на пътниците, които, както казах, в движение се качват, а понякога тия младежи почукват по ламарината, за да чуе шофьора. Това е в случаите, когато има пътници, които искат да слязат, но нямат коража да скочат. И в тази вакханалия транспортна, разбира се, аз се вместих изключително добре, пробвайки и първите, и вторите, и се прибрах в хотела си живо по здраво. Разбира се, не пропуснах да си направя селфи, защото никой от моите домакини нямаше да ми повярва, че съм се прибрал по този начин от единия край на Дакар до другия край на Дакар. А освен това, няма и застрахователна компания, която да поеме такава полица.